Трап означава тротуара Room for Angry People. И има много скрити послания в него, но всъщност Angry, исках да поговоря по тази дума, гнева, всички трябва ние да сме гневни, но не гневни по начин да мразим, а гневни по начин да съм жив вътре в мене да гори нещо. Това означава. Младите хора, всичките са така. Не познавам някой, който да не е вътрешно в себе си, да не се ядосва на себе си, че не може да прави еди какво си, да не иска да го направи. Точно този гняв, мек гняв в кавички, има значение къде и как ще се насочи. При някой избива гняв към останалите, при други всякакви неща, но всъщност насочването му в правилната посока е много ключово. Агресията не е решение, депресията не е решение. Решението е говорене с останалите, с учениците си, но това по някой път не е толкова лесно. И точно тази комуникация е много ключова за следващите стъпки, които трябва да предприеме един млад човек. А за да се случва тя, трябва да има кой да чуе, защото ти за да кажеш нещо, трябва да има кой да те чуе. Аз бих казал и не само към възрастните, и към младите, към учениците, защото те си мислят, че много знаят и си мислят, че много добре комуникират, а всъщност не слушат. Те основно говорят. Слушайте малко, в смисъл не родителите и учителите, слушайте съучениците си. Сега някой може да ме нахейти тук, но искам да кажа, че отдел за закрила на детето е супер якото място и има много смисъл от тази организация. Имали сме близки срещи с тях и съм виждал какво правят и с какви сериозни казуси се занимават. Има си национален телефон за деца в нужда. Изобщо не се притеснявайте с обадите. Дори за някоя глупост да е, дори се чувствате зле така просто да ви въздуха, но обадете се на телефона. Полициите имат такива специални отдели, свързани с детска престъпност. Те са отдадени на кауза. Те работят за много малко пари и се занимават с най-сериозните и случаи, такива, които изискват наистина отдаденост. Не мога да го правиш ти, колкото и пари да вземеш, ти не мога да го правиш за пари. Тия хора наистина ще ви чуят и ще реагират по правилен начин. Страшно много проблеми има и тук не става просто само за проблеми с ученици от бедни семейства. Много голяма част от проблемите се дават ученици от богати семейства с безкрайни възможности. В случая явно, че нещо липсва на това дете и явно, че трябва да се работи. При всички положения има си немалко начини, по които мога да намериш помощ и подкрепа. Говориш с съучениците си на първо място, говориш с родителите си, ако си добри отношения с тях, ако не си, намираш някой възрастен, на който имаш доверие. Има си институции, има си страшно много организации, които са читави. Търсенето на подкрепа не е признак на слабост. Признак на слабост е да не потърсиш подкрепа.